Турският президент Реджеп Тайип Ердоган обвини Съединените щати, че използват терористични организации в Близкия изток за защита на сигурността на Израел. Добре известен факт е, че САЩ използват терористични организации в региона за собствените си интереси, но също така и за сигурността на Израел, каза Ердоган в разговор с журналисти в полет от Русия след срещата на БРИКС. Кюрдите са в орбитата на Съединените щати, след като Елсин и Асад предадоха историческия лидер на ПКК Абдула Йожелан и той напусна Сирия и се прехвърли в Кения, където го откри Мосад, а турския МИД го отвлече и го предаде на правосъдието в Анкара. В случая Реджеп Ердоган говори за ПКК. Това е информация от телеграм канала на Боян Чуков, матрицата отвътре. Тук в това видео ще ви представя както тази информация, така и още някои неща, които са от неговия канал. Разбира се, ще ги коментирам и ще оставя своя поглед върху нещата за тези, които искат да прочитат цялата информация. Разбира се, в описанието на видеото ще ви оставя и линкове. Преди да започна, искам да благодаря на всички, които подкрепят канала. Тези, които не са се абонирали, но го следят, направете го, абонирайте се за канала, така ще продължите да го подкрепяте все повече и повече и, разбира се, това ще се окаже в негов плюс. Сега, това изказване и по-скоро това изявление, което Боян Чуков представя в своят телеграм канал, по отношение на Турция е изключително интересно, тъй като е малко или много една директна атака към Съединените щати от Турция. И тук това, което ми прави впечатление, както Унгария смее да тества Европейския съюз, сега Турция си позволява да тества Съединените щати. Не че това, което казва Ердоган като изявление, е нещо, на което да не можем да повярваме или пък да тръгнем да спорим и да защитаваме яростно, че не е така. Но сами разбирате, че политкоректното говорене е едно на ръка и вече реалностите са нещо различно. По всяка вероятност ще продължим да виждаме и да чуваме подобни изказвания, докато Съединените щати не отговорят малко по-остро. Тогава ще видим вече дали Турция ще, в частност Ердоган, ще си позволи да продължи подобна риторика. А сега тук в цялата работа са намесени кюрдите. Изключително интересен е въпросът за кюрдите. По отношение на Турция, това е въпрос, който държи Турция постоянно ангажирана в Близкия изток. Именно неразрешаването на този проблем коства на Турция ресурси, коства на Турция време, ангажира Турция и тя на практика е малко или много с по-малък марш на действие спрямо останалите процеси, които се случват около нея. Тази карта, която държат Съединените щати с кюрдите, тя е изключително силна, изключително важна. Това е карта, която по всяко време може да бъде използвана спрямо държавите в региона, тъй като те кюрдите са разхвърляни в няколко държави, буквално. Кюрди има дори и в Иран. Разбира се, предполагам, знаете, за тези в Ирак, Сирия, това нещо, ако се организира и активира, сами разбирате, че просто ще отвори нов конфликт в Близкия изток, който да бъде от по-голям интензитет. Отново ще отвърже държавите в региона и те отново ще бъдат контролирани малко или много по този начин. Съединените щати са майстори в това нещо, особено пък по отношение на Близкия изток, нещо наследено от Британската империя, от която на практика произхождат. И този начин на водене на политика, трябва да признаем, изключително успешен за държава от техния тип, а именно островната, и като Северна Америка е един огромен остров. Та, в това направление Турция има защо да бъде напрегната, да се държи по определен начин, но пак казвам, ще видим докъде ще стигне подобна риторика, при положение, че Съединените щати, разбира се, отвърнат и се опитат да укрутят нещата. Холандия въвежда граничен контрол като съседна Германия. Ще се ограничат разрешенията за търсещите убежище до максимум 3 години и ще се въведе граничен контрол следващият месец, като част от по-широките ограничения върху миграцията, заяви холандския премиер Дик Шуф, предаде Reuters. Цялото нещо с миграцията, когато започна да се случва преди години, изглеждаше като наурничева идея, като нещо, което ще се отрази негативно на, най-меко казано, политиките на европейските държави. Сега, това се виждаше с просто око тогава. По една или друга причина европейските политици решиха да продължат тази тенденция, именно да приемат все повече бежанци, било той от Близкия изток и от Северна Африка, тъй като когато се заговори за бежанците, обикновено говорим за тези от Близкия изток, фокуса пада върху тях, тъй като там са най-широко отразявани конфликтите. Но това, за което също трябва да
да се говори, да се отметне за тези, които идват от Африка, разбира се през Средиземноморието, които влизат в Испания и Италия. И проблемът за тези държави, сами разбирате, че рано или, разбира се и Франция, рано или късно ще стане проблеми за тези, които са по-на север. От едната страна имате вълна пред Средиземноморието по отношение на не само на северноафриканските държави, но и тези, които са в централната част, в Западна Африка, разбира се. Комбинирайки това с вълната от Близкия изток, като те също минават през Средиземноморието, разбира се и през Турция. И това нещо, това наводняване на Европа, беше ясно, че в един момент това нещо ще даде негативна конотация на прочета на събитията. Това беше абсолютно предвидимо, говоря от гледна точка на политиците, тъй като някак си обикновените хора още тогава го виждаха. И на практика, тук в България имаше така едно мнение, което се постираше, като което действаше успокоително, а именно, че те просто минават транзит. Сега, когато започнат, те вече са започнали този вид мерки, може да се получи обратното, а именно да започнат да се връщат обратно, по един или друг начин. Сами разбирате, че тук ще има сериозен отпор, защото колко от тези, които вече са дошли, доброволно ще пожелаят да се върнат обратно в своите държави, които са във войни, в икономически кризи и така нататък. Това ще предизвика размирици, ще предизвика проблеми. Много е вероятно да видим как тези въпросни бежанци просто ще бъдат избутани в Източна Европа и, разбира се, към Балканите. И тогава тези държави, като България, дори и държави от централната част, като Унгария, Чехия, те ще изпитат проблеми с тези бежанци. Бежанци, за които са ходатайствали да бъдат приети именно големите западноевропейски държави. Но разбира се, вие знаете винаги от кой се плаща сметката. Полша би имала такива проблеми, Румъния би имала дори такива проблеми. Просто това нещо ще падне върху източната част на Европа и, разбира се, върху Балканите, където сме ние. Пекин предупреди Европейския парламент да действа благоразумно по въпроса за Тайван, заявявайки, че това е червена линия, която не трябва да се преминава. Китай разкритикува Европейския парламент за приемането на символична, но агресивно формулирана резолюция, осъждаща Пекин за неговите опити да изопачи историята и международните правила, за да оправдае териториалните си претенции на Тайван, съобщи Евронюс. Текст бе в четвъртък с 432 гласа срещу 60. Депутатите също прислаха Китай незабавно да прекрати своите непрекъснати военни операции, икономическа принуда и кампания за враждебна дезинформация срещу самоуправляващия се демократичен остров. Пекин реагира предсказуемо и достатъчно твърдо, като предупреди, че тайванският въпрос засяга суверенитета на Китай и това е червена линия, която не трябва да се преминава. Китай категорично осъжда и се противопоставя на това възмутително нарушение на принципа на един Китай, политика за един Китай и намеса във вътрешните работи на Китай, заяви говорител на китайската мисия в Европейския съюз в дълго изявление. Подобна намеса на Запада, подобни изказвания, подобна позиция абсолютно не е очудваща. Все пак тук говорим за един свят, който все още живее с самочувствието и с възприятията, наследени от периода на колониализма. Сега обаче реалностите са различни и въобще тази реакция на Китай съвсем обоснована, бих казал, защото наистина какво отношение има Европа към това, което би се случило между Китай и Тайван? Разбира се, тук е най-лесно да се посочи Китай като една диктатура, като една държава, която желае да разшири своите граници, да анексира освен Тайван, след това, разбира се, и още нещо. Ще се измисли веднага какво би било следващото. Най-вероятно ще се посочат китайски амбиции спрямо Филипините и така нататък. Всичко би могло да се скълъпи. Но това, което е интересно, е всъщност как е известен Тайван в медиите, в обществеността, навсякъде. Тайван всъщност, името на Тайван е Република Китай. Това е официалното име на острова, докато Китай, който всички знаем, е Китайска народна република. Та, когато говорим за Китайска народна република и Република Китай, това малко или много само по себе си те кара да се замислиш защо няма един Китай. В модерната история Китай се стреми именно към това, към единен Китай. Преди, сами знаете, тук говорим все пак за
цивилизация на много хиляди години, Китай, да, е имало не една или две държави, които са съществували паралелно с китайските династии и така нататък. Тогава такъв е бил модела на управление и това е било нещо нормално и възприето. Сега обаче, особено след възникването на нациите, макар че и там така доста са изкривени нещата и се интерпретират по различни начини, зависи вече от това какви са целите на великите сили, но в тази модерна история, в която сега и ние живеем, Китай търси именно това, единен Китай, обединяване на Китай, и в интерес на истината трудно бихме могли да си представим Китай да изостави тази идея, сега тя в момента не изглежда силно осъществима по отношение на това Китай да анексира Тайван, тъй като Китай би си донесла до главата наистина много проблеми със своите съседи, още повече и Съединените щати ще се намесят по-сериозно там, в това съм убеден, тъй като контролирайки Тайван, това ще означава, че контролът върху Китайско море ще се засили, засилвайки се контрола в Китайско море от страна на Китай, това ще означава по-голяма опасност за прокситата на Съединените щати, Южна Корея и Япония. Ще спра до тук, искам да благодаря на всички, които ме изслушаха, тези, които желаят да ме подкрепят допълнително, могат да го направят като станат членове на канала в YouTube или членове в Patreon. Благодаря още веднъж и до следващия път.